Абсолютно има 90 градуса, имаме степенка и сядаме без проблеми. Добър подвакател с джобче. Елементарно направо, обаче ми държи две кенчета, Ариана Рапер, 0,0%, ягоди и натурална съставка. Да те освежи, докато си почуеш. Сложи, дават едно стопчишко капа и веднага хлежиш. Седалката е готина, защото можеш да ги регулираш по дълбочина назад и напред. Тук има един пинис. Дърпаш тук на женски. Оп. Това се сгъва напред. И това става. И ти става равен полза. Яко. Може да си караш багаж, тук се возиш комфортно. С гредите. То багаж. Всяко дърво, свирка не става. Като това мога да прави. Хонда, бе, значи, Хонда. CR-V задница, същата генерация вече е по-променена. Леко е извита, по-изтумбена, пустим по-модерно. АВД хубаво да го има надпис, че не е 4x4, дръжката е така, винаги да си изтапва. И фейслифта вече даже е моторизиран, който е супер, почти равен ход, без проблеми, всички майки се качват, количките и цялата стъпка, целият тип, както виждаме, багажника е пълен догоре, без абсолютно никакъв проблем. Имаме долу някакви кръга резервна гума, не е хубаво е да проявявате си изменително. Защо? Защото нашата върхали нещо. Особено при дизела, кемецка съединителна, кемецка да дърпат него. Казават си да не се вари. Спокойна работа, огромен багажник. Тук да разкачим. От себе вече врата има 7 места. Вие сте семейство. За малко да умре. На качалките. Тук. Когато е на пакет, може да се постави и изключи на този първо забележа. Как се е случило. Кола е толкова път може да направи височина, супер удобно ни е и разбира се, кола на който трябва да изпълнява. Това е вече. Чувстваме добре. Изписване на таблото, която е разход.